Здравейте! Благодарим ви. Заповядай. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлива, че сме днес тук в тази топла юнска вечер и че сте ни уважили да се преживеем заедно този интересен разговор. За тези, които не ме познават, казвам се Антония Славова и от 10 години се занимавам с управление на човешки ресурси. А от 2 години организирам нетворкинг събитията по Шумен град, които са насочени към създаване на общност, която да събира малки и среден бизнес в града. Но, опознавайки аудиторията на тези събития, видях нуждата да си говорим не само за маркетинг и за продажби, ами и за много по-дълбоки теми. И затова някак си съвсем спонтанно се роди идеята за този нов формат Славина, който ще бъде подкаст на живо с интересен гост, с когото ще си говорим за теми, които ни вълнуват. Не случайно избрах Мария Касимова за първи мой гост. С Мария се запознахме на едно онлайн обучение на тема ефективна комуникация, което Мария провеждаше. Знаете, че такъв тип събития могат да бъдат, меко казано, така скучни, отекчителни, да. Но Мария по нейния забавен и интересен начин успя да прикове вниманието на аудиторията за цели 6 часа. Днес отново ще си говорим за комуникация, но този път в трудни ситуации. Но преди да започнем, надявам се, че всички се чувствате добре. След нашия разговор ще имате възможност да зададете своя въпрос към нашата гостенка, а хората, които са се закупили промоционален билет, могат да дойдат тук на сцената и да си получат своята книга с автограф. Както виждате, много се вълнувам, затова се надявам да ни подкрепяте по време на разговора. И така ще дам възможност сега на Мария да ни се представи и да разкаже какво се случва с нея в последно време, откакто не сме се виждали. Аз първо искам наистина много да благодаря, че съм първия гост в този подкаст. Това е голяма отговорност, защото аз трябва да повлека крак. И кракът трябва да е хубав. Пък аз смея да твърдя, че съм кадемлия, както се казва. И така наблюдавала съм, че като вляза в магазин и когато няма никой вътре, аз като вляза и след малко почват да влизат хора. Значи има нещо, което ги привлича и може би в малка степен съм и аз там, аурата, която нося. Благодаря, че съм тук. Точно това казвах и на Тони, как идвах от хотела насам пеша и си казвам колко хубав град. Аз съм идвала тук няколко пъти, последния път може би преди 2 години беше. Вървя, мирише приятно, налепени хубави хора, добре облечени, хубави магазини, приятно е, чисто е. И си казвам сега, знаете в последните дни с какво е известен града, тази пуста пума. Но ако това е начина, ето я комуникацията, ако това е начина да обърнат внимание на този хубав град, на тази чудесна сцена, не можех да повярвам, като влязах, че има такава сцена, професионално направена, страхотна. Добре, нека да е така. Така че всеки един такъв момент трябва да се използва, независимо, че понякога малко ти писва. Сигурно и на перничани им е дошло до тук да им говорят за Винкел. Но пък ако това може да доведе вниманието на цялостната българска аудитория към града, нека. И най-хубаво е, като ние сами се самоиронизираме, защото тогава парираме другите да ни се подиграват. Всъщност трябваше да кажа нещо за себе си. Представете си колко съм бъбрива, след като започнах с такова начало. Аз съм, къде да започна точно в този формат? Аз съм много неща. Това, с което, разбира се, най-много се гордея, че съм майка на 2 дъщери, 2 страхотни момичета. Иначе съм собственик на 3 кучета. Имам втори брак. Съпруга ми е французин. Така като кажа, че съпруга ми е французин, за хората понякога изглежда все едно се фукам. Не знам защо с французите е така. Ако кажеш мъжа ми е сърбин, чех, поляк, някак нищо. Но като кажеш мъжа ми е французин, нали все едно кой знае какво или той ги дават стана и много известен покрай моите видеа, да, взе да става известен. Викам, дигнаха ти се тук акциите вече, където и да отида ме питат къде е Стефан.
Какво друго? Журналистка съм, това е диагноза, то вече не е професия. Веднъж като влезеш в това и някак ти се обръща погледа така да гледаш света. Все да имаш чувството, че като видиш нещо в цялост или виждаш някакъв аспект, който ти се струва важен, непременно трябва да го кажеш. И понякога си викам, аман от мен, защото се коментирам нещо, се казвам, обаче той е по-силно от мен. И пък като е така, нали, трябва да има и някакви хора, които за добро или за лошо да обръщат вниманието на едни неща. За едни те са важни, за други не. Аз ще кажа едно, някой друг ще каже друго. Иначе съм завършила българска филология, много харесвам и обичам този език, много обичам езиците по принцип. Завършила съм в Софийския университет. Баща ми беше актьор, беше един от актьорите от голямото поколение на сатиричния театър. Казваше се Хиндо Касимов, почина през 86-та година, уви толкова години вече го няма, но аз всеки ден го споменавам по някакъв повод и имам чувството, че винаги е някъде зад гърба ми. Майка ми беше режисьор на новините в Националната телевизия, тя тогава беше една, така че тя правеше по света и у нас, беше човека зад пулта, който казваше бързо, втора камера, трета камера, мъкни, ти, изключи се. И беше много стресиращо, така че татко винаги беше лежерния, мекия, човека с чувството за хумор. Майка ми като истинска дева беше човек на реда. Татко и аз сме везни, ако изобщо това има някакво значение. Нямам брати и сестри и много съжалявам за това, защото загубих и двамата си родители и в тези загуби нямаше някой, който да усеща загубите и да ги преживява точно като мен. Чувствах се много сама в това, пък това са нещата от живота. Няма и с кого да се скараш? Нямам и с кого да се скарам. То за каране винаги има, но аз хич не съм конфликтна личност, въпреки че ако човек ме познава само по публичния ми образ и чете нещата, които съм писала, си каже, тая е страшна работа. Всъщност съм много мек човек, много мразя къвги, винаги ги избягвам, гледам да балансирам нещата между хората. Винаги в семейството, в рода си, аз съм била човека, който, айде чакайте сега. Я ти кажи сега, тихо малко, я сега ти кажи, я вие двамата, и аз взимам ролята на арбитър. По стечение на едни професионални обстоятелства завърших едно обучение преди 15 години в Лондон, което се казваше, школата се казва Minding Manners. Аз завърших там 3 модула. Обучение по бизнес етикет и протокол, обучение по социален етикет и протокол, там опери, балове, такива работи, ръкавици до над лактите, нещо, което много рядко употребявам. И тези 2 обучения за деца. Това се случи, когато бях главен редактор на едно списание в Икономедия. Списанието се казваше Нея или Хър. Имаше заигравка с логото, с името на списанието. И много го харесвах, защото беше списание за деловата жена, като всъщност, като чуя делова жена, лошо ми става. Нали? Някаква скучна жена с костюмче, с чантичка, ужас. А ние искахме точно този образ да разчупим. Че, какво значи делова жена? Значи едни жени, които, освен да имат семейство, деца или да нямат, това е техен избор, много харесват това, което правят. Искат да работят и да се развиват и имат нужда от информация, защото имат малко време за всички други неща, които им липсват. И бяхме установили, че умните, интелигентни жени всъщност тогава четяха Плейбой. Защото в Плейбой имаше такива статии, умни, които не разказват само как да изчистя петно от червено вино. Нали? Много интересно. Или пък, това беше, извинявам се, че малко се отклонявам, но понеже съм била главен редактор на списание Ел, когато дойде в България, изпита ми, пратиха ме в Холандия, там беше централата, да ме изпитат. Нали? Сега каква съм аз? Първо, представете си, пристигам аз там от България, отивам на интервю, излиза една някаква жена, супер, с заплата в евро, в 5 цифри, нали, цялата по нея, ни скъпи бижута. И казвам, вие ли сте Мария Касимова? Казвам, и аз съм. Ама българка сте, казвам, да. Там сте се родили, там сте живели, казвам, да. Приличате на французойка, което не знам добре ли беше или зле. Мълча. И ми дава за изпит, ето тук няколко списания, кое бихте махнали от някои от тези броеве. И аз виждам там, първото пише как да сваля един мъж на плажа за примерно 15 минути. Аз казвам, ето това бих го махнала веднага. Тя казва, много интересно, защо? И аз казвам, знаете ли защо? Защото аз съм на 35 години, тогава бях на толкова. И ако една жена на 35 години не знае как за 15 минути да свали един мъж на плажа, тя много тъжно е живяла.
Голяма претенция бях, обаче пък ми свърши чудесна работа, защото дадоха ми позицията, макар и за кратко. След това учих в International School of Protocol and Diplomacy, едно училище в Брюксел за дипломатически етикет и протокол. И всъщност дойде от немай къде, защото спряха списанието. Списание не, една икономическа криза го поля. И казаха, това е положението, сега вече няма как да пишем, да каним автори чужди, на които да плащаме. Трябва вие вътре в екипа, кой ще пише за етикет, имахме специалист, който да пише. Този, който е редактирал. Кой е редактирал? Мария. Айде, пиши за етикет. Пък аз съм от старата школа, сега родителите ми са ме възпитавали да ползвам прибори, да казвам добър ден, моля, довиждане, извинявай, ама някак трябва да съм професионално подготвена. И така си платих сама 2 курса, но в момента, в който вече бях супер подготвена и обучена, казаха ми, затваряме списанието, от утре сте без работа. И си представете, на 30 септември оставаш 2 деца в училищна възраст, сама съм, разведена, все още не срещнала втория си съпруг. И си казвам, какво правиш, Мария, от 1 октомври? Сметки за ток, парно, всичко, храна, стандарт, те са ми платили 2 заплати напред и нищо друго. И направих както много хора правят, списък какво можеш и какво се продава. Мога да преподавам български, тогава в училище никой не искаше учители, мога да преподавам английски, нещо частни уроци, мога да чистя къщи, мога да се грижа за деца, да ги прибирам от училище, нещо. Викам си, аз сега съм се обучила, мога да направя такива обучения. И всъщност направих тези обучения, като се върнах към журналистическия си опит и на базата на наученото привлякох примерите, които имах, а те са милиони просто, защото това е жива комуникация, журналистиката. И така станаха моите обучения, на които Тони вече 15 години по-късно или 13 тогава е била потърпевша, защото съм голяма говорилня. Но... надявам се, че имате 3 часа и половина. Да, 3 часа и половина. Сега ще ги опаткаме. Но всъщност така установих, че съм научила нещо, което ми е много полезно. Преди съм си казвала, аз като съм журналистка, трябва да съм нахална. Ако тръгна аз с микрофончето да питам там някой политически лидер, бихте ли били така добър да ми дадете едно интервю? Първо, най-вероятно той няма да ме разбере, защото те не ползват условно наклонение. Тази учтива форма е далече от тези хора. И второ, ще са ме избутали всички останали с техните въпроси. И съм си казала, какъв етикет бе, ръгай там и отива и най-близко и това е. Но всъщност, когато имах вече това знание, установих колко много работи и как мога да включвам в различни ситуации. Искам да кажа едни неща, но те трябва да ги кажа по различен начин. Трябва да бъдат опаковани различно. И тогава в един момент си казах, леле, колко съм си добре сега така обучена, колко ми е интересно и как като телефонистките от едно време имам един пулт с жакове и просто знам кой къде да включа, в зависимост от това каква е ситуацията, какви са хората, какво имам да кажа, колко трябва да е ударно, колко трябва да е меко, очаквам ли агресия или не. Така че всъщност много, много се радвам, че съм точно с това си умение тук, защото както видяхте, аз съм много неща и книги съм си написала, обучения си правя и преподавам също и български литература на ученици 6-7 клас, 10, 12, така за удоволствие и студенти имам. Така че това мое качество много, много харесвам, защото знам, че то върши работа. Когато усвоиш това умение, то наистина върши работа. Темата на днешния разговор така беше избрана от аудиторията. Пуснах едно запитване и хората сами предложиха тази тема за комуникацията. Какво е за теб комуникацията? Всичко е комуникация. Като си представите, още преди да сме имали език реално, хората пак са разменяли някакви мисли. Отиде там пещерният човек на лов и като се върне, трябва да разкаже какво е станало. Ще почне ще показва там животни, ще ги изиграва. Жена му и тя сега иска да каже бебето, нещо го е гледала, правила е. Впоследствие са измислени думите от човечеството. Това е нещо, което само ние имаме. Можем да изразяваме с тях емоция, нюанси, да предаваме информация. И всъщност не трябва да се притесняваме от комуникацията. Това, което научих в Лондон, когато учихме там, а там все пак бизнес е много старо нещо. Бизнес се прави от преди времето на кралица Виктория. Тя просто е пакетирала малко нещата и си е казала, важно аз да регулирам този процес,
Защо? Защото вече хора, които са станали търговци, не е задължително да са били със синя кръв. Защо? Защото че ми донесат пари на царството, нали, на кралството. Това за мен е важно. Ама тези хора трябва да се държат по определен начин, да изглеждат по определен начин, за да имат добра комуникация с моите хора, министрите, тия, които създават таксите, данъците. И за това някъде там се появява и етикета, който ние днес ползваме, или бизнес етикета, средното ниво, което всички ние ползваме. Сега, с вас сме ни възпитани хора, все пак казваме добър ден, довиждане, благодаря, моля, извинявай. И всъщност някъде там в името на бизнеса много високата класа, която е имала претенцията, че прави нещата по по-различен начин, нали, етикет, пием чайче, покланяме се, говорим си на френски, всичко е едно такова изискано. И отдолу идват онези, които в дворовете на Лондон с два зъба, нали, напиват се там с някакъв джин. Ма така се случило, че взел един кораб, стигнал до Индия, там пък купил малко подправки, върнал се, иска да ги продаде, да спечели, дето се казва, някоя лира. Трябва да си говори с тия от двореца. Как да стане? Не може да си бърка в носа. И той малко се понаучава. Те къде се срещат тия хора? Срещат се в пъбовете, в кръчмите. Онези от кралския дворец, като са гладни, защото като спре да яде кралицата, спират и те, и си остават гладни, тичат след това по пъбовете да си доядат. И там са уния Дикенсовите герои. Почват да си говорят, аз имам това, пък аз, нали, данъците определям, пък така. И единия гледа как се държи другия. Той от високото ниво вика, бе, няма аз какво се правя на голямата работа, защото тия хора ще дойдат пари, я малко и аз да сляза. И така ето как се образувал самия бизнес етикет идва от нуждата от комуникация. И ние всички непрекъснато това правим. Само като си вкъщи пред телевизора и сам не си в някакъв режим на комуникация. Иначе все нещо имаш да кажеш, да направиш с жестове, с думи, с мимики, с облеклото, което си избрал, с музиката, която слушаш, с начина, по който ти звъни телефона. Всичко това дава някаква информация. И не трябва да се страхуваме от комуникацията, не трябва да се страхуваме от конфликтите в комуникацията. Древна мисъл е, търсих кой я е казал, приписват я на Сократ, но не било сигурно, че спора се ражда в истината. Истината се ражда в спора. Ето как от говорене обърнаха нещата, но и това е вярно, че спора също се ражда в истината. И всъщност това ние да разговаряме и да спорим е нещо много основно. И не трябва да се изолираме от това. Има смисъл и хората за това влагат в отношения. Тоест и твоя подкаст, мислих си го това, когато идвах насам, е нещо много необходимо за създаването на общност. Защото стават по-лесно нещата. Нали сега като сте тук от тази наша група 20 човека да влязат във връзка. И след това знаеш, той е заболекар, чай да му се обадя при него да отидем. Тук имаме един адвокат, чакай да го питам за този казус. Познавам шеф на детска градина, моето дете да отиде там. Това не сме го измислили сега. И не става въпрос за връзкарство. Става дума за група от хора, точно така, които си имат доверие, близки са. И всъщност целият европейски етикет, който е нещо много старо, още от древните гърците и преди това, хората са правили нещата по определен начин, за да си направят групичка. И в тази групичка ти да си сигурен кой какъв е, на кого можеш да разчиташ, какво можеш да направиш. Защо? Защото като ги познаваш тези хора, ще си свършиш по-бързо работата. И след това ще имаш много свободно време. Всички в края на кращата искаме да имаме свободно време. Що да се мъча да го правя с някого, когото не познавам за 5 дена, като мога с някого, когото познавам за 1 час. И ето как комуникацията в крайна сметка е пари. Аз профанизирах малко процеса, ама за да си дадем сметка реално, всъщност как всички имаме полза от това. Така е, да. Темата тръгна в бизнеса, може би е добре да насочим разговора към комуникацията в една професионална среда. Много често ние не си избираме ръководителя, с когото трябва да работим, с колегите и не винаги сме съгласни с нещата, които се случват в един офис или работна среда. Но пък тази работа ни трябва, ние сме кандидатствали за нея, харесваме си я. Как да лавираме в работна среда и да не носим надписка с тенис "Работя с идиоти"? Да. Или поне да я обличаме наобратно. Много голям въпрос и много труден отговор, защото аз съм попадала на места, където много харесвам работата, обичам да правя това, което правя, но не става с екипа. Ето така беше в Ел.
Всъщност аз там попаднах в едно списание, което е флагмана на феминизма. Нали, феминизма не е нещо лошо, въпреки че се опитаха така да го извадят. Феминизмът не мрази мъжете, нали, той се грижи за човешки права. Т.е. ако утре на някой мъж са му нарушени правата, аз съм първата, която ще отида да го защитя, защото е човешко същество. Нали. И на мъжете никак не им е лесно. Не плачи, не прави това, дръж се мъжки, не знам какво, давай, прави пари, нали, ти трябва да крепиш нещата. Той горки една сълза не може да пролее. Така че в цялата тази, този менталитет, който ние всички с вас носим, така или иначе, той много често се проявява на работното място и много често се проявява през ръководителите. Ето това срещнах аз в ФЕЛ. Отивам там с писанието, което ви казвам, е за права на човека и е създадено за права на жените преди 60, вече 70 години. И попадам на един ръководител, собственика там на издателството, което го издаваше тогава, лека му пръсна човека, нали, се казва за мъртвите или добро или нищо, ако не самата истина. Така че казвам самата истина. Който в един момент ме извика и каза: преписвайте там от френското издание, нали? Те са ни дали достъп до техните статии. Айде там, каквото може да направите, защото той без това жените не могат да мислят. После дойде едно ново списание, National Geographic, и този същия ръководител ме извика и каза: Мария, случайно да познаваш, така, трябва ми един човек за главен редактор на списанието, ама трябва да е мъж. Трябва да е много интелигентен, да знае езици, да е така над нещата, артист човек, с много контакти, да познава хората, да има поглед на света, да е пътувал и продължава да описва някакъв величествен мъж. И аз казвам: и сигурно трябва да се позамисля, със сигурност познавам някакви такива хора. Въпросът е дали те биха се съгласили да станат главен редактор на списанието. Викаме той след една седмица и ми казва: виж какво, няма да търсим такъв мъж, просто, нали, той, както ти казах, много неща трябва да бъде и затова реших аз. Нали, самооценката беше абсолютно на ниво. Той си беше подходящ, просто не искаше той да се занимава в момента, ако може някой друг. И ето с този човек ми беше изключително трудно, защото аз харесвах работата, но не харесвах този подход към служителите. Попадала съм и на други такива места. Имаше един собственик на такъв бизнес, продава селскостопанска техника. Човекът е наследил бизнеса от баща си. Бащата е направил през 90-те малка фирма, позната семейен тип фирма. Вътре има 30 човека, които работят, знаят се 30 години, тупат се по рамената, звънат си за рождени дни, прекарват заедно празници. Изведнъж идва сина, обучен, Америка, Германия, не знам си какво, и казва: правим сега голяма фирма, назначава едни хора, в рамките на 6 месеца от 30 стават 120 човека. Това вече е една по-друга структура, не може да си така фамилиарен с всички. И тези хора, които са на по-стари позиции, които отдавна познават фирмата, познават семейството, се чувстват обидени, защото идват едни нови хора, започва да става по-студено, по-корпоративно, има някакви точни часове, има някакви схеми, някакви стаф митинг, нали, срещи, чудеса. И те са абсолютно загубени. И казва: добре, аз като се обада на бай еди кой си, нали, баща му, си свършвах работа, сега тук трябва да минавам през някакви нива. И тогава този човек ме беше поканил да говорим в екипа точно за това ново преструктуриране и как ще се чувстват тези работещи хора там. И аз казвам: кога беше момента, когато ти си каза, трябва да извикаме някой външен човек, ние няма да се оправим. Той каза: ми правя една среща един ден, те са ми едни такива разсеяни, там след обеда, може би да сме говорили, колко да сме говорили, 3-4 часа. Викам: чакай, колко дълга ти е срещата? Цял ден. Викам: как така срещат на хората цял ден? Колко точки имаш в този план, дето ще говорите? 111. Ма казвам: защо ги мъчиш тия хора? Какво искаш от тях? Остави, направи една среща, максимум 1 час. Те си мислят хората нещата, те са ти добри служители, ма не искат да умират за твоята фирма. Нали? Няма нужда да умират сега. Не сме китайци. Нали? И китайца, и той, милия, той няма избор, защото те 800 милиона човека кандидатстват за неговото място. Нали? Ще го изхвърлят като кота и слава Богу не сме там. Ние говорим за щастливи служители, как да се чувстват хората по-добре, пък да им дадем петък за свободен ден или един ден през седмицата, пък да имат плодове в офиса, нали? Особено IT-тата, знаят, там винаги нивото е по-високо и оттам се диктува. И всъщност
Тогава на този човек му казах, аз нямам работа с твоите хора, аз имам работа с теб. Хората не са ти виновни. Дръж се с тях като с човешки същества. Те също са учили, работили са, имат си опит, имат си неща, които искат да постигат. С удоволствие ще ти ги дадат. Те искат да работят, те се радват, че работят. Ма не ги мъчи, не ги карай да са роби, няма нужда от това. И всъщност в една работна среда ние имаме такъв проблем. Много често приемаме нещата много лично. Някой е казал, това зависи, разбира се, и как ръководителя ги казва тези неща. Не може да ти каже, много сте тъпи. Има начин да кажеш, бихте могли да намерите по-добро решение. Нали? Не казваш, че са тъпи хората, но потикваш да се направи едно и също действие. Не можеш да си позволяваш да ги обиждаш. Не можеш да ги наричаш, да ги квалифицираш. В същото време не можеш много да влизаш и в личния им живот. Затова и в големите структури, където е тежка системата, обикновено се назначава някакво странично лице. Дали ще бъде HR, дали ще бъде психолог на компанията. Но като има конфликт, той да се изнесе от структурата, за да не се качва нагоре и аз ще кажа на шефа, после шефа ще каже на подшефа и така набъбва и вътре става един конфликт, кой на кого какво казал и развален телефон. Имах, когато бях главен редактор на ЕЛ, имах един казус. И това беше, аз съм имала много хубави екипи с страхотни хора, никога не съм следяла за това кой в колко часа е дошъл, колко е седял. Имах едно момиче с едно гадже, те после се ожениха, французи, нали, много преди мен. И тя един ден, Рали се казва, милата работи на компютъра, ме гледам, че такава една. Викам, Рали, как си? Добре съм, всичко е наред, работя си. И така поглежда през прозореца. Викам, какво става? Ох, Тома е тук и ме чака да свърша работа. Викам, защо не казваш? Нямаш нищо спешно. Тръгвай, виж се с момчето, голяма работа. Утре не сме на последния ден от предаване на броя. Отиди. Нямате представа колко са били щастливи, са ми били благодарни хората. Те са нормални хора, не са идиоти. И тогава пък имах едно момиче, която беше моден редактор. Модният редактор в списание като Ел, като така Ева, примерно, лайфстайл списанията, е важна фигура. Защото той ходи по разни важни модни марки и взима от тях реклами. Рекламите са голяма част от бюджета на списанието и тя е важна. Но нейната роля не е да седи в офиса. Тя трябва да ходи, да си говори, да си комуникира там с хората от марките, да влиза по магазини, да знае тенденциите, да се върне, да има едно бюрце, да дойде един път за седмицата за 2 часа, толкова. Идва, хвърля си чантата, това е. Местихме се в нов офис, моята модна редакторка казваше се Огняна и Огняна си беше. Каза, защо моето бюро не е огледално, както беше в предишния офис преместено, но искам си го там. Казвам, Моги, защото на това място, на което ти трябва да седиш, е много удобно за човек, който редактира текстовете и седи от сутрин до вечер в редакцията. Ти не седиш там. Нека това да е бюрото за Роси или там, не помня коя точно от колежките беше, защото тя милата прекарва по цял ден там. На теб ти е все едно кое е бюрото. Може да вземеш което и да е друго. Стана зверски проблем. До там, че това момиче един ден влезе в офиса с индиански пера на главата. Сигурно от някое дете ги беше взела. С индиански пера, с пластмасова томахавка и вика, о, нали така. И ние замираме всички. Тя казва, обявявам война за мястото на Русица. Казвам, чакай сега, спокойно, дайте да се разберем като някакви големи хора. Не ме интересува, ти я предпочиташ нея. Викам, добре, вземи моето място, аз мога от тоалетната да работя, искам просто всеки да се чувства добре. Отиде, изключва компютъра от контакта на Русица. Ужас, детската градина. И тук аз не знам какво да направя. Събрах целият екип и казвам, вижте хора, дайте това да го решим тук сега всички заедно. Всички са настроени срещу Огняна. В един момент си казвам, добре ли направих? Може би аз трябваше да го реша, а не да прехвърлям отговорността на другите, защото сега и те ще се изпокарат с нея, и те ще имат с нея ситуация. Какво да направя? Почнах спокойно. Тя, понеже в един момент не издържа, вижда, че моят тон е спокоен. Нали? Аз непрекъснато правя този модел, нали? Наблюдавам, изслушвам я, казвам какво е, назовавам го, казвам, Моги, виждам, че ти в момента си афектирана. Нали? Назовавам нещата. Може би имаш нужда да го изразиш. Аз искрено те моля, нали, дефинирам нещата и давам молба накрая, искрено те моля да влезеш така в ситуацията на другите и да ни кажеш ясно защо и какво ти трябва на теб и защо точно това място е важно за теб. Тя тук нямаше аргументи, защото някак следват логически аргументи, а тя ги няма. Какво каза тя? Знаеш ли какво?
И от тебе ми писна. Не стига, че се разведе, защото това точно тогава беше в тази година, и майка ти умря. Майка ми беше починала месец по-рано. Нали, това нещо така, дуф, като камък се стовари. И целият екип, нали, всички така. Имах един Джорди, който беше другия графичен дизайнер, само дойде до мен, така се наведе и така с ръцете. И вика, искаш ли да я прасна тая? Искаш ли да я прасна тая да изритам навън? Викам, не, моля ви се, само трябва да се сбием, тук ще стане страшно. Викам, добре, дайте сега, разпадаме седянката, отиваме и купуваме една бутилка вино и сядаме да си говорим за някакви други неща. Излязох, след малко Оги профуча край мене, защото тя мислеше, че аз ще отида при шефа. Нали? Онзи там с мъжа, дето нали, трябва да е гениален и кой пас. Аз не отидох при шефа, защото знам, че това е най-лошото нещо, което мога да направя. Някак укротихме тогава нещата. Тя си взе друго бюро. Срещнах я преди, може би, 10 години. Това е 2006 се развива тая случка. И аз я виждам и отдалече такова ми е неприятно, нали? Защото си знаеш, че си имал конфликт с този човек някакси. И почти се прави, че не я виждам. Но тя е Мария! Викам, моля, майко, какво ще бъде сега? Викам, здрасти, Оги! Нали? И тя толкова се радва, че те виждам. Искам нещо да ти кажа. Аз съм ходила на личностно развитие на едни курсове и там осъзнах какъв идиот съм била. И сега добре, че те срещнах, защото си казах, дано да я срещна тая Мария, някъде да й се извиня. Тогава си казах, има Господ, нали? Нещо в крайна сметка някога се връща. До това, което бих посъветвала наистина, човек да си каже, чакай малко, чакай да дишам. Винаги реагираме емоционално и винаги реагираме в една такава защита за мен. Някой като каже, не, това не е добро решение, какво искаш да кажеш, че съм тъп ли? Не, искам да кажа, че това решение не е добро, ти не си тъп, нали? Просто решението в момента не става. На това се научих в редакциите. Когато започнах да работя в редакции, там е така. Като дойде външен човек и мисли, че ние след малко ще се изпотрепем всички. Защото всичко се казва директно. Но в момента, в който стъпих в редакциите, това ми беше първото нещо, което ми казаха колеги. Тук се говори така. Заставаме на планьорка и се почва. Ние предлагаме от нашия отдел текст за банкирането. И някой казва, баре стига с това банкиране, айде гледай си работа, това е толкова тъпо, я вие какво? И ти може да кажеш, що ще е тъпо, нали, как така ще ми говорят? Но всъщност много бързо се научихме, че има разлика и тя е много важна. След това приключва всичко, никой не държи карес, както се казва. Никой не мисли, че това е лично. И има една много приятна техника за това, много е сладка, американска, в така по-личните взаимоотношения, когато човек таи нещо. И когато, аз сега да го кажа, или има как да го кажа, да си кажат, окей, сега аз казвам Оклахома и в момента, в който кажа Оклахома, ти казваш това, което мислиш директно. И нали, седите двамата, сега тук теб ти е неудобно да кажеш, че примерно този човек ти е омръзнал, че закъснява. И поставяте това, добре, айде Оклахома и двамата казват Оклахома и другия казва, винаги закъсняваш. Нали, но това е условие, влизаш в игра. Така че е много хубаво при такива конфликтни ситуации да има игра. И през играта, нали, само тук е така, само в тази ситуация го казваме само така. И така извеждаме самите отношения в играта извън реалността, където е много по-лесно да се обидиш. Също, като говорим за професионалната среда, писмената комуникация е много трудна и сложна. Много. Да. Един имейл може да бъде разбран крайно погрешно или едно съобщение по всички мрежи, които се използват за кореспонденция във фирмата. Там какви съвети би дала, какво да избягваме? Много е трудно с писмената комуникация и всички го виждаме в социалните мрежи. Защото, даже не си спомням, тук си имам един пищов, да, има една ненасилствена комуникация, се нарича един Маршал Розенберг, тази негова идея изобщо за форматиране на комуникативните отношения, кое как да наричаме. И той там казва, че е много важен тона на гласа. Според него най-важното в комуникацията е тона. Има пък една друга дама, която говори за нюансите в думите. Това, че когато избереш една дума, ти избираш нюанс, как тя да бъде казана. Но никой от тези хора, мислейки в тази сфера, не е имал опита, който ние сега с вас имаме, с тази масова, всъщност писмена комуникация в социалните мрежи. Когато ти напишеш нещо, примерно аз ако ви напиша в социалната мрежа, това не е точно така.
от другата страна, сега вече зависи. Кой е този човек? Ти настроен ли си? Съгласен ли си с неговото мнение? Не си ли? Карали ли сте се преди? Мразиш ли го? Харесваш ли го? Мразиш, защото е руса. Нали? И ти просто не обичаш руси. Или защото е от София, или защото е от Шумен, или защото нещо си. Не можем да го знаем. Но изведнъж този човек казва, аха, ето какво ми пише. Това не е точно така. А ти може би си искал да кажеш, бе, това не е точно така. Нали? Има абсолютно огромна разлика. Когато стана този скандал, ако си спомняте, той пак беше подхванат от политически партии, беше така украсен. Когато в Народния театър в началото на сезона дойде да постави една пиеса на Бърнард Шоу "Оръжията и човекът", поставя Джон Малкович и тогава на самата премиера, нали, голям скандал, ужас, защото в пиесата се казвало, че българите са нечистоплътни. Първо, въобще не е казано там такова нещо. Второ, тогава си говорех с една приятелка актриса и тя вика, бе, дори да има такава реплика, нали, ти знаеш как това може да се изиграе. Аз мога да кажа, българите са нечистоплътни. Или българите са нечистоплътни. Или българите са нечистоплътни. Българите са нечистоплътни. Нали, айде, моля ви се. Ето колко различни нюанси, без реално да съм казала, българите са нечистоплътни. Нали, не съм го заявила, напротив. И това е, ние има толкова показателен и хубав език в това отношение. Нали, да, ама не, да бе, да, а не бе. Нали? Всичко това значи нещо различно от това, което реално казваш. И това е защото сме имали много векове да ползваме този език и с него да изразяваме различни отношения. Как да преведеш на чуж език? Съмнало, не съмнало, тръгвайте да тръгваме. Нали? Абсурд, не може да се преведе, защото няма никаква логика. И ето как езика си носи нещо различно. Той си носи своите нюанси, носи си своите отношения към казаното, към другите хора, към момента. И в писмената комуникация това го нямаш. Затова и в бизнес етикета обикновено се дава някаква формула на писане. И се казва, нали, за да няма неразбрали. Обращението какво трябва да е, следиш как ти се е подписал човека. Ако аз ви пратя имейл и пише "Поздрав, Мария", спокойно може да ми пишете "Здравейте, Мария". Ако сме минали вече пък на ти, нали, "Здравей, Мария". Но ако съм написала "Поздрав, Мария Касимова Муасе", значи "Здравейте, госпожо Касимова Муасе". Всичките дъндани. След това си е казано едно кратко, две изречения, в които да кажеш какъв е проблема, евентуално да предложиш решение, място или нещо друго, което ти е важно в тая комуникация, да поздравиш, винаги да си възпитан, благодаря за срещата, благодаря за отделеното внимание, благодаря, че прочетохте имейла, прекрасен ден, хубав ден и така. Всички тези, на пръв поглед, скучни матрици, които ползваме, са създадени за удобство. Защото някой някъде е бил в ситуация, в която се е почувствал обиден, неудобно му е било. И целият етикет всъщност работи за това. Не да пием чайче с вирнато пръстче. Нали? Въобще не е до това. Напротив, до това в такива контакти да влезем, че след това никой да не го мисли. Нали? Като поканиш на сватба цялата рода и кажеш официално облечени, някой ти дойде по къси шорти и потник, ти си кажеш, сега, това е да уважение към мен, нали? Написал съм, че официално място, сватба, детето женим, хубав ресторант, сега, какво иска да ми каже? Ето, за това етикета е казал без тия работи. Казваме, дайте сега, като подписваме договори, обличаме се така, правим това, колкото повече доверие и пари управляваш, толкова по-стриктна система, за да няма, сега подписвам за 1 милион тук, той ми идва с тенис ракета, аз съм с костюм, на къв ми се прави. Нали? Това ще си каже човек. Като и двамата с костюми, въобще не го мислим, подписваме си договор, разделяме се в добри отношения. И в този смисъл понякога нещата трябва да се доизясняват. Ако човек не е сигурен, че това, което казва, е казано с правилния тон, дори в бизнес комуникацията, дори в онлайн също го знаем това в социалните мрежи, но дори по бизнес в имейлите могат да се пуснат емотикони. Сега, разбира се, ако каже шефа, всички при мен в 5 часа. И някой ще каже, мале, ядосане, защото го чете така. Последно се е скарал с него, направена му е забележка. Ще каже, мале. Друг ще каже, при него в 5 часа, защото нещо ще почерпи. Ама за да са сигурни всички какво е съобщението, той шеф по-добре накрая да сложи едно емотиконче усмихнато. Няма нужда да слага там сърце, стрелкичка, нали, борче и други такива, но нещо, което да даде нюанс на писмения текст,
е хубаво. И затова то не е нещо недопустимо в бизнес кореспонденцията, напротив. Много, много ме занимава наистина тази тема с възможностите на езика и това как то звучи. Много съм страдала от това, защото казвам някакви неща, изведнъж разбирам от коментари, примерно, че на хората им звучи като че даваш съвети, като че нещо се правиш. Пък на мен не ми е звучало изобщо така в главата. И в един момент започнах да пиша в скоби. Не съветвам такова, хумор, нали? После си викаме, то аз пиша едно нещо и едни дълги обяснения, какво съм искала да кажа. Така, трябва да внимаваме, въпреки че няма как да внимаваме за всичко. Засегна темата за облеклото. В политиката особено се обръща внимание на сигналите, които заявяват политиците с дреха, с шапка, с брошка. Да, как да ги разчитаме ние обикновените хора, ние запознати с този етикет? Ние наистина първото нещо, което трябва да си мислим за себе си, че те са също толкова обикновени, колкото сме и ние. Нищо, че го забравят много бързо, когато се качат там, уви. Но понеже все пак политика като такъв, сега не искам да конкретизирам, но гледаме като на фигурата политик. То е нещо, до което достигаш все пак по-трудно. А в същото време той е много видим. Това е част от неговата работа. Затова ние можем да ги снимаме, можем да ги коментираме съвсем спокойно, не трябва да искаме разрешение, защото публичността е част от тяхната служебна характеристика. Той, като се появява, хората, които му плащат заплатата и гласуват за него, имат право да изискват от него, да го коментират, да го сочат с пръст. Аз, може би някой от вас знаят, съм била кандидат за вице-президент с Лозан Панов. Тогава излезе една карикатура в Прас-прес с мен и другите две кандидатки, които бяха на ГЕРБ, и Иляна Йотова, която си беше с Радев, нали, за втори мандат. И трите бяхме нещо, трите граци голи, нали, нарисувани голи. Сега, това са ми колеги, аз ги познавам много добре от Прас-прес и един ми пише, утре ще пуснем това, нали, няма да се сърдиш. Викам, изобщо няма да се сърда. Може да ми е болно, като на човешко същество, нали? Кофти е да ти се подиграват. Обаче знам за какво съм се хванала и знам каква е играта. Така че пускате, разбира се, че пускате и аз си поемам отговорността. И всъщност ние абсолютно имаме право да гледаме и да коментираме. И както виждате, социалните мрежи са пълни с това. Хората не са глупави. Те виждат и те казват, ето, как може да се появи министър Бачев в Рим, където, в там църквата, където е погребан Константин Кирил Философ, паднала някаква буква на някакъв месингов надпис и той носи такава буква от България, защото като е бил премиера там на 24 май, видял това нещо и носи тази буква. Има снимка. Сега той наистина е с дънки. С едно сако хубаво, обаче е с дънки, клекнал там да слага буквата. Хората коментират и казват, не можеш ли да облече като за едно такова събитие, пък костюм, да е с уважение към себе си, към поста си, но най-вече към хората, към културата, която представлява, към нас. Когато беше министър Каракачанов, министър военен, не може цялата ти армия там, спретнали се хората там, 6 май или беше, вече не помня какво беше, не може да си с дънки и вълнено сако. Не може. Просто не може. От уважение пак към хората, към армията, към длъжността, която изпълняваш. Функцията е по-голяма от тебе. За тези хора е така. Функцията е по-голяма от тях. Английската кралица защо се ходеше с едни такива старомодни, винаги в един цвят дрежки с шапки? Защото тя много добре знае. Тя където и да се появи, трябва да е разпознаваема. Трябва да я виждат непрекъснато от всякъде. Защото тя е лого. Тя е емблема. Тя не е свободен човек. Тя представлява през цялото време държавата си, държавността. Английската кралица може да ходи така и задължително ходи така, за да изпълнява своята функция, пък нашите хора да не могат. И президент си, няма бивш президент, знаете, има президента Стоянов, президента Плевнелиев и така нататък. Имаше една такава снимка на президента Плевнелиев на ски човека с един екип с българското знаме в тези цветове. И хората коментират, тоя на къв се прави. Много добре беше, че е облечен така. Защото ако е облечен в екип на Росиньол, ще стане българския президент, който рекламира марката Росиньол. Нали? Той нищо, че не е президент, той продължава и ще носи до края на живота си тази функция на гърба си. Така че в политиката облеклото е изключително важно.
За кратко време може да дадеш някакво послание. Освен това, в облеклото това е много сериозно нещо, с което се занимават хората, които движат публичните фигури. И не само политици, нали, артисти или публично известни хора, но за политиците особено много. Защото се знае, че от самото появяване всичко се чете. Борисов беше преди от предишните му мандати в Катар. Тогава имаше една българска делегация да правим бизнес с катарците. Замина един самолет хора, отидоха там, публикува се след това една снимка Борисов с шейха на Катар. Снимката е разпространена във Фейсбук и се започва. О, той е шейха на Катар, гледайте го този чаршав, как е седнал там с тая гума на главата, как си е кръстосал крака, какъв е той чехъл. Борисов беше добре облечен. Светло-синя риза, няма нужда от вратовръзка, нали, по-така делово, делнично, сако, човека. До него седнал шейха на Катар. Той е облечен абсолютно официално в държавата, в която си живее. Това е официалното облекло на тая държава. Няма нужда да се облича в костюм. И повярвайте ми, тези хора сменят джалабите си по няколко пъти на ден, да е изкрящо бяла. Нали, чехлите му сигурно струват колкото един петролен кладенец, не знам, но там нещо са, докато в европейски етикет мъжа не трябва да си показва, както и жените. Нали, в много официалното облекло не трябва да се показва пета, пръст и така нататък. Всичко има значение. И когато имаш, да кажем, една по-образно казано, невзрачна личност. Какво значи невзрачна? Ето, Тръмп, аз никак не споделям неговата политика и поведение, но той има нещо изключително и това е това перчем. Значи това нещо, ако ви вкарам тук диня или топка и ако сложа една перука такава отгоре, вие веднага ще се сетите за кого говоря. Тоест, той има натурално нещо, което веднага го отличава от другите. И с такива хора, имиджмейкърите, така наречени, много добре работят. Някакво, само го пускаш и то ще го запомнят, защото е някакво цветно. Саркози беше такъв президент на Франция, малко такъв един демоничен, леко грозноват. Нали? Такива хора вършат работа. И когато нямаш нещо такова натурално от човека, трябва да се намери нещо, което да се извади, за да почнат да го помнят хората. Мен на телевизия и съответно на отношение към работата ме учил Хачо Бояджиев. И той казваше нещо много хубаво. Хората, казва, публиката са така. Слагаш му една маймуна за водещ. Почват. Каква е тая маймуна? На маймуни ни направихте. За какво сте я сложили? Вие ни се подигравате. Хора ли няма, че маймуни? Вика един ден, втори ден. Митик ще направят пред телевизията. Махнете маймуната, долу маймуната. На четвъртия, петия ден ще поутихне работата. На шестия ден сваляш маймуната. На седмия викат къде ни е маймуната. И всъщност човек като помисли е точно така. И точно затова на по-невзрачните политици, примерно Кондолиза Райс, нали, една от другите. Една такава като всички останали. Какво дай ще излагаме брошки. Дай да има нещо. Меркел, много трудна да я движиш. Нали, пак ви казвам, още не говоря за политика, просто като фигурки. Тя, освен това, трябва да съобразиш. Има нация, това е немската нация. Те искат изключително отговорен човек, който е политик и щом е в политиката, той е андрогин. Няма мъж, няма жена. Ниво на компетентност и отговорност. Не й простиха, че отиде на опера с едно голямо деколте. Жената отиде на опера с мъжа си под ръка. Голяма работа. Това във Франция няма никакво значение. Нали? Ако ще да отиде чисто гола, въобще не им прави впечатление. Но на германеца не може. Как така мути тук с оголеното деколте. И тази жена, все пак от една страна, не може да забравим, че е жена. Как я движеха, защото е така леко типична германка. Намериха едно сако, което и става добре, нали, леко така по-прибрано, без много елементи, и го мултиплицираха във всички цветове. Винаги е с панталон, нали, в политиката, особено така, Хилари Клинтън, когато беше кандидат за президент, винаги се появяваше с костюм с панталон. Да се убие малко женскавостта, ама не женствеността, ами така женкавото. Нали, да имат доверие, защото е на 70 и ще кажат на 70, леля, какво тук вместо да тъпче пуйка за деня на благодарността, тръгнала президент да става. Нали? Средният човек така ще каже. И всъщност, ето това направиха с Меркел. Ние имаме такъв опит, това ще ви е по-близко. Имаше на времето, когато почна BTV, имаше едно предаване искрено и лично, ако си спомняте. Много добре си го спомням. Да. И там имаше една водеща, която се казваше Миглена Ангелова. Сега Миглена Ангелова, с цялото ми уважение към нея, тя си е професионалист, чудесно си водеше това
кухненско такова следобедно женско предаване. Но тя, ако я пуснеш така по улицата, просто така, тя е незабележима. Нали? Не е жена с червена голяма коса, не е 2 метра висока, не е нещо, което да носи такова, да се обърнеш и кажеш, какво е това, дет мина. Нали? Една от многото е. И тогава, защото те са професионалисти, казах, какво да я правим? Дайте нещо да я запомнат хората. Слагаме я в червено. Айде червено и се започна. Всичките рекламни такива спотове, в които казваха за предаването, тя винаги беше, нали? Аз ще бъда в еди колко си часа и ще бъда в червено. И 2 години или колко, 3 години я държаха червено, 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 докато най-накрая запомнат всички и вече можеха да я слагат и в други цветове. Лицето беше насложено. Но е много трудно точно това да направиш. И там дрехите играят изключително важна роля. Оправихме професионалистите, политиците. Сега да влезем в семейството, да видим там какво се случва. Аудиторията ни е предимно женска, има няколко представители на мъжкия пол. Мисля да ги почнем и тях. Доведени на сила от съпругите. Най-вероятно. Домъкнати. Ела бе, слушай бе. Слушат ли мъжете? Те не трябва да слушат. Те да не са животни хората. Нали? Сега, в семейството трябва да има разговор. И аз, понеже съм расла в такова семейство, моите родители, така като по-артистични хора, много уважаваха периметъра на всеки един от двамата. Никога не съм чувала, ти трябва това да правиш. Ти защо не си направила или направила еди какво си. Татко беше голям кулинар, готвеше така не всеки път, мама повече готвеше, тя мразеше да готви. Изобщо моята майка беше, когато се събираха с приятелки, нали, си говорят и някоя каже, аз от домакинската работа най-много обичам да гладя. Другата казва, аз пък много обичам да си чиста. Третата, аз много обичам да си готвя. И като стигне до майка ми, аз пък от домакинската работа нищо не обичам. Но в къщи тя поддържаше изключително чисто, татко пускаше също прахосмокачка, мен ме включваха и някак израснах в един такъв модел, в който никога не съм била подценявана за това, че съм момиче. Никога баща ми не ми е казал, ти това не можеш или не трябва да правиш, защото си момиче. Или така правят момичетата. Никога за нищо. Искам да стана космонавт, разбира се, може да станеш космонавт. Аз така много обичам баща си, нали, това е видно. Дъщерите имаме особено отношение към бащите. Това е мъжа, който ще те обича цял живот, каквото и да направиш и след живота ти пак ще те обича винаги. Затова е най-големия гръб, татко. Но след това, когато станах вече голяма, започнах да влизам в едни взаимоотношения и това, което забелязвам сега с моите дъщери, има едно такова, ти трябва да правиш това. Скоро моята дъщеря имаше рожден ден, стана на 25, малката ми дъщеря. Направи парти, бяхме на парти с съпруга ми, нали, това не е нейния баща, но те имат чудесни отношения. Тръгнахме си там след 2 часа, останала дъщеря ми с приятелки, след това ще ходят на някакво заведение. Само момичета. И има 2 момчета, които я заграждат. Тя сега не иска да има някаква връзка, 2 момчета са много симпатични. Дошли там и, нали, знаете, тя понеже е казала, че не иска връзка и е много самостоятелна и те сега всекия от едната страна, от другия, всеки гледа другия къде е, той стане за малко, другия сяда при нея, Рада, искаш ли това, Рада, искаш ли онова. Но накрая, като си тръгват, вече явно са и подпинали малко, на вратата едното от момчетата идва, тя е с другото момче, нали, другото, което не е така, от тази двойка, дето се бори за нея, идва и казва, брат, може ли да я оставиш за малко нещо да й кажа? И другия казва, не, брат, няма да я остава и, нали, за малко да се сбият. Разтървали ги, набутали единия в таксито, взели го на дискотека, въобще е станала патаклама. И Рада ми го разказа. Аз казвам, къде според тебе е проблема? Тя, как така ще ми развалят празника, нали, това е моя празник, да се бият. Викам, знаеш ли къде е проблема? Не може да пита, брат, може ли да я оставиш? Рада, искаш ли да говориш с мен? Мога ли да говоря аз с теб? Защо ще пита него? Ти негова ли си? Някаква собственост ли си? И си казвам, моята дъщеря не го мисли така. Значи има нещо глобално, което някъде се случва извън мен. Нали? Има страхотни момчета, има страхотни мъже, които знаят колко струват и затова оценяват и жените до себе си, защото са ги избрали, нали? Избрали са се взаимно да струват. Страшен кеф ми е, когато съпруга ми прави неща и печели. На него му е страшен кеф, когато аз печеля и правя неща. Печеля в смисъл не за пари, нали?
по принцип. И мисля, че семейството е супер успешна комбинация. Но трябва да го има това. Аз съм те харесала и съм те харесала такъв. Защо да те променям? Защо той харесал дъщеря ми, че е сладка, че е гримирана, че не знам какво така? Няма да си качваш в Инстаграм снимки с деколте. Бе, аз си гледай работата, бе. Си качвам точно каквото си поискам. Нали? Аз съм тук с теб, нали? Си ме избрал, нали? Ми имаш доверие, аз не съм тръгнала там, тралала. Харесвам си, имам самочувствие, не е за да предизвиквам някого, просто така се харесвам. Та има много, много голям разговор има там. И не обвинявам хората за това. Просто ми се струва, че малко си говорим. И в семействата... Особено жените обичаме да мълчим и очакваме да бъдем разбрани. Да, и това е другото нещо. Драматизъм, нали, което така доста вкарваме. Човекът те пита, има ли нещо? Не. Не, няма нищо. Добре, да кажи. То аз и да ти кажа, то няма значение. Ми кажи му го на човека, той не знае, нали, не разбира. И ние говорим много така с нюанси някак, очакваме, защо той трябва да разбере? Няма как. Освен това, има нещо много хубаво, една много хубава разлика между мъжете и жените. Мъжете са свикнали винаги да ти дават решение. И това не е защото те мисли за тъпа. Той човека така е възпитаван поколение. Нали? Мъжът дава решение, тя е по детайлите, тя организира нещата вътре, тя дава спокойствието, той дава големия път. И когато аз кажа на приятел, трябва да отида да си смена летните гуми са зимни. И се започва, ти трябва, нали, да отидеш еди къде си, там гледай еди какво си. Викам, знам бе, пич, нали, аз си сменям гумите на колата отдавна, спокойно. Ако кажа това на приятелка, тя ще каже, горката, сега, вместо да отидеш някъде, тя ще ме съжалява. И никой не го прави това с нещо лошо. Той иска да ми помогне, истински, искрено, да ме опази. Тя понеже няма тая роля в живота си и иска някак да ми съчувства. И когато човек си даде сметка за това и се засмее, и го иронизира по приятен начин, е много по-лесно. Гледам и съпруга ми как прави. Аз съм тежък камък, нали? Давам си сметка за това. Понякога и аз съм, така ми няма нужда ми, или така демонстративно ли. Това тук ли трябва? Нали? Откъде да знае? Или е разсеян, нещо си прави, както аз си правя. Мога ли да правя за всичко проблем? Ти сега, що не си го оставя? Добре, не, тук ще го сложа тук, ето. Но той винаги ми казва така през смях. Там, тя е толкова заета, че не може да си сложи обувките тук, където си ги слагаме, ние да прескачаме всички. Нали, така ще ми го каже. Няма да каже, какво си оставила тук обувките всички да прескачаме. И се засмиваме и двамата. Чувството за хумор е изключително приятно и хубаво нещо. И много конфликти може да реши. Някак си по-трудно ми идва чувството за хумор, когато общуваме с нашите подрастващи деца. Да. Моето е тук в залата, сигурно после ще каже, мамо, защо ме излагаш? Да. Аз разбрах, че ще имам проблем с едната ми дъщеря, когато на вратата и на стаята един ден се появи надпис «Не». И остана там следващите 4 години. Нали? Не. Ще ядеш ли? Не. Спи ли ти се? Не. Ще учиш ли? Не. Каквото и да доближа? Не. И естествено ти си супер старомодна, въобще не ги разбираш нещата. Това с въртенето на очи. Обаче някак минава се и това и веднъж си спомням, че седнах с нея. Те не са били проблемни деца, не е било нещо да са ми правили и двете. Но седнах и казах, знаеш какво, ужасно съм притеснена да съм ви майка. Защото аз съм майка на всяка една от вас за първи път. Нали? Аз съм майка на сестра ти, на Елица, за първи път. Тя е човека, който е, и аз съм нейна майка за първи път. После си ти си Рада, ти си този човек, аз съм твоя майка за първи път. От първия път помня как се сменят памперси, нали? Някакви такива общи неща. Детето като изтине какво да правя, как да измеря температура, ма не мога да знам всичко за това дете. И викам, ужасно ми е трудно да знаеш и много се страхувам. Винаги съм им признавала всичко. Ужасно ме е страх, маме. Излезеш ли от тука, просто си представям, даже не искам да ги кажа сега, защото пак ще ме фане страх, ама всички сме така. И ето, етикета колко умно нещо е, защото всичко там е направено от конкретни ситуации, в които някой е изпадал и му е било неудобно или не е могъл да се справи. И затова етикета казва, не бива да ти звънят, не бива да дигаш обаждане, нали, в телефона, когато си насреща, по бизнес и така нататък, освен ако не е супер важно и не предупредиш преди това, но винаги и по всяко време можеш да вдигнеш, ако ти звъни детето.
И това е в етикетните правила, съвременните етикетни правила. Защото са си казали хората и самолетоносачи да продавам, нали, в момента, в който звънне детето и аз видя, какво ще си кажа? Подпали къщата, заключи се, набиха го, нали, някакви, няма да си кажеш, то така си звъни, защото се чуди как да пусне телевизора. Такива глупости ще си кажеш. И ние всички сме така. И разговора ми с децата винаги е бил добър, когато съм била искрена и честна с тях и покажа слабостта си. Ето, когато втория ми съпруг дойде в нашия живот, така, аз имах първоначално много хубав първи брак, в един момент нещата стигнаха до грозни сцени и така била съм жертва на домашно насилие и така нататък от един много симпатичен иначе човек, много добър баща. Но когато дойде втория ми съпруг, беше много сложно, защото аз не исках децата ми да го приемат като нави тук един втори баща. Те баща си имат, той си е добър баща човека, грижил се винаги за тях, не сме имали такива проблеми. И тогава един ден малката ми дъщеря каза, мамо, аз се страхувам да не обичаш Стефан повече от мен. И такива неща не можеш да подминаваш. Седнахме и аз си казах, виж сега, ще ти кажа абсолютно честно всичко. Значи в моя живот, така както аз вървя през него, аз имам няколко пътечки. Имам една пътечка, която е към моята работа. Много си я обичам, много я харесвам, много е важна за мен, много добре се чувствам там. На тази пътечка никой друг не стъпва. Имам една пътечка, която е към Стефан. Това е човека, с който ми е приятно да прекарвам време, да планирам неща, да се грижа за себе си и за вас, да пътувам, да разговарям, да го питам. На тази пътечка никой друг не стъпва. Имам пътечка към теб. Ти си моето дете, аз безкрайно много те обичам, аз с теб имам съвършенни моменти и ще имам още много такива. На твоята пътечка никой никога няма да стъпи. Край. И аз се опитвам да вървя някак по всички тези пътечки. Нали? Имам пътечка към сестра ти, към приятелите си. И се опитвам. Понякога някоя не става, но вървя, тичам по другите. Понякога някоя се забързва, понякога някоя спира. Но опитвам да съм там. Но бъди спокойна. На твоята пътека никой никога няма да стъпи. И детето, като му визуализираш някак нещата, като си ги представи, много бързо се успокои. И тогава това ми дойде. Аз не съм някакъв капацитет по възпитание на деца, нито по семейни отношения, но виждам какво работи. И трябва да ви кажа, че доброто семейство, което аз имах като дете, моите родители, тяхната любов и партньорство, истинско партньорство, в крайна сметка ми навреди. Защото когато баща ми се разболя от рак, аз бях на 13 и бях свидетел как майка ми го изгледа, как го изнесе на ръце. Той беше болен от рак на белия дроб и тогава даваха 3 до 6 месеца. Той живя 3 години. И тя, майка ми, ударната, огнена жена, супер красавица, такава една, накрая седеше до главата му и правеше гоблени, спря в момента, в който той почина, защото само това я успокояваше. Нещо там да бъчка, докато го гледа него. Такава всеотдайност, такава любов, такова говорене, всичко ще бъде наред, ти ще се оправиш, всичко ще е супер. И в крайна сметка аз като дъщеря тогава видях как това, което може да раздели двама души от едно семейство, е само смъртта. Всичко друго за мен беше поправимо. И когато аз попаднах в ситуация, в която няма смърт, но стават едни неща, които са непоправими. И аз търпях тази ситуация дълго време, защото си казах, не, това ще се оправи, глупости. Само смъртта може да раздели двама души, които са се разбрали, заедно сме. Имат деца, подписали са се, разбрали са се. И всъщност не предприех крачки, защото имах примера на ето това семейство. Знаете, мисля, че Толстой беше казал, че щастливите семейства си приличат, а нещастните са винаги нещастни по различен начин. Но аз вярвам, че всяко семейство си знае за себе си. Така работи в моето. И затова съм убедена, че уважението, наистина, уважението един към друг и желанието да подбуташ другия, да може да прави неща, да му викаш браво, евала, нали? Съпруга ми, аз без него нямаше нищо да постигна. Той човек беше, можеш, аз глупости, какво мога? Поредната книга тук. Глупости, как? Разбира се, това е важно. Ето виж хората, ето виж това си казва, ето. И ако аз мога да съм така за него, това за мен е, аз се чувствам осъществена. Много често обаче в името да запазим взаимоотношенията в семейството,
премълчаваме неща, които ни тежат и това всички знаем, че ни разболява. Да. Как да кажем как се чувстваме и да изразим себе си, без да обидим партньора? Да. Или начина Оклахома, който много добре работи. Или такива, имам приятели, които така си организират такива семейни срещи. И си знаят, един път в месеца излизат някъде само двамата, ако трябва и децата нещо се решава, нали, се решава с децата, но то винаги е по забавен начин, не трябва да поговорим. И тук вече си трябва да поговорим, е много страшно. Но наистина да го направим по някакъв начин, който да е приятен. Излизаме, казваме си нещо, никой не се обижда, може да си ги написваме тези неща, но както разбрахме в писмената комуникация, понякога нещата не се разбират толкова добре. Но разговора във всеки един момент. И това, кажи ми как се чувстваш. Много важен е този въпрос. Има такива тактики, предполагам, знаете, те често се прилагат към деца, особено малки деца, да ги научиш да си дефинират емоциите, защото те не знаят. И затова децата трябва да имат някакви граници. Защото той нали, то не знае как. И ние трябва да му ги дадем. И като му кажеш, виж сега, нали, аз разбирам, че ти в момента много ти се играе, много ти се тича. Обаче, виж, тук са дошли едни хора в този ресторант, те са изморени, искат да си хапнат, искат да си починат. Потичай, ама потичайте там по-далече от тях, за да не ги притесняваме тях. И като дойдете ето от тази линия насам, почвате да ходите и сте по-тихички. Нали? Това трябва някак ние да им го даваме и да го дефинираме. Кажи ми как се чувстваш. Какво чувстваш, когато аз ти кажа, че това не може? Как го чувстваш? Какво ти става? И детето ще каже, ми заболяваме коремчето, ами искам да те ударя, значи си ядосан. Нали? Даваш му дефиниция за това да го нарече. Защото когато го нарече, вече проблема е наполовина отминал. И в семействата си трябва така да си казваме. В отношенията си, айде да не е семейство. Но си мисля, че кажи ми как се чувстваш. Чувствам се самотна. Защо се чувстваш самотна? Защото не си говориш с мен. Защо да не си говоря? Ето, говори. И не влизайте в този обяснителен речи. Как да не си говоря? Колко пъти си говоря? Не. Тя или той, щом го казва, значи го чувства. Добре, кажи, кога си помисли, че ето, искам да говоря с него или с нея, пък нещо не се получава. И тогава. И това почваме тогава да го правим, да привлачваме стари неща, нали, които са залежали. А ти, ония път, когато аз чакай малко. Ама това беше, защото ти преди това еди какво си. Забравяме тези неща. Нали? И си казвам, добре, ето чувствам се. Добре, какво предлагаш? Искам някак да си имаме нашето време, в което аз да ти казвам как се чувствам. Добре, давай тогава, ще се разберем, да си говорим, или ти всеки път, когато ми кажеш, имам нужда да разговарям, да си отделяме и организираме това време. Но никога не забравяйте, че тези хора сме ги избрали. Нали? Сме ги избрали за нещо хубаво. Защото сме ги обичали или ги обичаме още, със сигурност, щом сме заедно. Защото сме харесали нещо в тях, спонтанността им, чувствителността. Затова сме ги избрали. И в един момент точно тези неща да не ни харесват, не е честно. Нали? Трябва някак това да го помним. За дефинирането на чувствата звучи много лесно да попитаме някой как се чувства, но защо ни е толкова трудно да попитаме себе си как се чувстваме и този вътрешен диалог някак си не ни се получава? Понякога е много страшно да се видиш сам къде си. И айде за другите да го направиш е по-лесно. Ама за себе си ще откриеш и да обучиниш, ще вземеш да си задаваш някакви въпроси и ще разбереш, че нещо трябва да промениш. А промените винаги са нещо трудно. Ето, виждате, дори тази цялата, тя е световна такава носталгия. Нали? Преди си беше по-хубаво, каквото и да е било преди. А то винаги ни се струва по-хубаво, защото сме го отминали. Каквото и да е било преживели сме го и трудно да е било, минали сме през него, знаем как е. Винаги бъдещето е по-неясно и по-несигурно и някак е нормално да се страхуваш от него. И когато сам трябва да се огледаш, е трудно, защото е много лесно и много да се обвиняваш. Аз самата страшно много съм се обвинявала, разбира се, много дълги години, но в един момент си казах, добре бе, като станах особено на 55. Значи няма нищо страшно да станем на 55. Нищо ми няма. Тук съм си на 55. И тогава си казах, леле, мале, 2 петици, нали? Въобще не съм си представила, че аз някак така мога да се отъждествя с тази възраст.
Но тогава като че ли си казах, какво постигнах, къде съм, какво направих. И си викам, добре, цял живот си викам, защо си така дребна, защо си късокрака, защо нямаш воля да направиш някаква диета, защо не взе научна степен, защо не учи еди какво си. Вечно нещо учи и се съм го недоучила. Обаче после си казах, добре де, ама аз всъщност с тия крачета съм отишла на толкова много места по света, толкова много земя съм извървяла, с тези ръце толкова неща, толкова къщи направих, толкова ремонти износих, деца изгледах, нали, хора посрещнах, прегръщах, носих на ръце, помагах. Такава каквато съм, това е, щом съм такава, значи това ми е достатъчно. И мога оттам нататък някакви други неща да развия. Много по-спокойна съм вече със себе си, вероятно и от възрастта, вероятно и от постигнатото. Цветана Манева, един ден на мен и на Наталия Симеонова, ние с Наталия сме близки приятелки, и бяхме, трите някъде се засякохме и нещо стана дума за самочувствието. И Цветана казва, нали, кака, тя голяма вече, на 85 стана, и казва, аз, момичета, всяка сутрин, като стана, поглеждам се в огледалото и казвам, Цветана, ти си много красива жена. Ето това много ми помага да имам самочувствие. Нали? Тръгва си тя и ние с Наталия, айде и ние така, отутре почваме вече. И на следващия ден Наталия ми звъни някъде към Марано, такова 8:30. И се смее. Вика, чакай да ти кажа какво стане. Викам, какво? Не можеш да повярваш. Толкова съм зле. Викам, какво бе? Вика, бе, ставам и аз си казвам, ето сега и аз като Цветана, отивам в банята, поглеждам се в огледалото и казвам, Цветана, ти си най-красивата жена. Вика, дори някак си не ми се обърне езика да го кажа за себе си. Нали, а всички ние, така гледайки отстрани, си казвам, как бе, Наталия, звезда, това, онова, нали, русите коси, море от любов, предай нататък, грандиозен живот. Ето, че не е така. Никога не знаеш кой с каква битка си ходи. И на кого какво му е тежко. Хората измислят всякакви неща за всеки, много често абсолютно неверни, правят го така от своята самота. Ето, пак като говорим за това и за социалните мрежи, пуснах, понеже правя една такава рубрика Стефи български език, защото много смешни ситуации има, когато видя нашия български език през перспективата на моя мъж, който нищо, че е французин, човека го учи. И иска да го говори с хората и го разбират, което е най-интересно. И е много забавно. И поствам снимка имаме вкъщи една дъска, която ползваме като преподаваме и понеже сега няма много уроци, на нея пишем какво трябва да се купи. Всеки нещо установява, нали? Закъсал за тоалетна хартия, пише тоалетна хартия, свършил зехтина, пише и така имаме списъка, снимаме го и така пазаруваме. Но изведнъж забелязвам там, че пише Майя, нали, като Майя като името, обаче на латиница М-А-Y-А, което всъщност е Мая. Нали? И съпруга ми, мъжа ми е написал Мая на български, не е написал Левюр, както е на френски. Нали? Написал го е така. Отдолу е написал примерно PQ, което означава тоалетна хартия, ама буквално на френски е хартия за гъс. Точно така си значи. Аз съм написала кис мляко, нали, цялата мешавица, той е написал карот, ама на френски, не carrots, примерно на английски. Написал е salt for the machine, за миялната машина. Изведнъж виждам български думи с латиница, на френски, па на английски, цялата глупава система, на която ние разговаряме там. И викам, това е смешно, поствам го. Нали, някаква смешка. От всичките весели коментари хора с чувство за хумор да бе, вие, коя е Майя, нали, ти там не се ли притесни? И такива закачки, изведнъж някакъв коментар. Аз ви чета книгите и принципно ви харесвам, нали, това винаги е така, принципно ви харесвам. Обаче това да е нещо полезно, да е нещо, което да даде нова информация, да е нещо, което да ни осветли, някакви такива много сериозни думи бяха. Не, без да съм психолог, може би всъщност това издава някаква липса. Може би не сте толкова щастлива в семейството си, колкото се опитвате да изкарате. Викам, Боже, откъде тези неща? И мъжа ми, който принципно не коментира, се беше ядосал и написал отдолу на английски: толкова време да отделите за толкова дълго писане, за толкова несъществено нещо, сигурно нямате личен живот. И
И всъщност, и аз това си казах, да отделиш толкова време, за да дадеш някакъв такъв ъгъл за нещо супер незначително, някаква там, дед го е написала, вземи го подмени, ако те дразни. Но ето тези неща, тогава, като се ядосам и аз викам, гледа какво нещо, си казвам, стига бе, тихо, нали? Това е някакъв човек с история. Жената сигурно така се чувства в момента тя. Сигурно и тя преминава през нещо. Сигурно там седи и това, че има ни достижими хора, за нея начин да изкаже нещо свое. Не винаги съм толкова добра. Както ние казваме в нашето малко общество, тя толкова може. Да, не бийте пианиста, той толкова си може. Нали така се казва? Ние така можем да си откараме, както казах, до 3 часа и половина, но да дадем все пак възможности на публиката да зададат някой въпрос. Може би са възникнали смели хора. Много ми се да иска така съвсем неформално, наистина. Да. Да. Здравейте. Да. Да. Имате предвид, че имат там всички технически средства и така нататък, но не участват искам това, да кажа, че всъщност децата не инициират диалог. Да. Остават затворени. И ми е интересна гледната точка като човек, който работи и от професионалната страна. Да. Казахте, че и преподавате, защото това е в различни етапи от възрастта, а все по-често и от самото проговаряне. Просто липсва реч. Да. Което е, как да кажа, няма кой да ги чуе, нямат какво да кажат, което според мен е абсурд, защото те са един космос, който много точно могат така да кажат, но някакси това с чуването... Това с чуването ми е огромен въпрос и ще ви кажа чуваме? защо. Да. Голямата ми дъщеря се роди без слух. Това беше 94-та година. Аз разбрах, че тя не чува, когато беше на 2 месеца. Защото я возех на задната седалка на колата и излязах от колата и ударих вратата, просто тя беше на 2 месеца, аз още нямам този инстинкт, нали, всичко да е тихо и както съм си излизала преди и бляо вратата. И веднага поглеждам към нея, тя не помръдна, не трепна. И започнах да ходя по лекари, нали, първо вкъщи, разбира се, да казвам, бе, детето има някакъв проблем, те взеха да щракат, взеха да почукват ключове, не знам си какво, веднъж се обърне, веднъж не се обърне, веднъж се обърне, веднъж не се обърне, гука, нали. Майка ми вика, бе, глупости, откъде ще има такова нещо, ти тия неща си ги измисляш, докато за да направя историята кратка, в крайна сметка, когато беше на, може би на 8 месеца, аз настоях в един кабинет и казах, искам изследване, аудиограма, защото каза докторката, това е, вие, защото не комуникирате с детето си, аз като дойда при вас, личната лекарка, винаги детето е в леглото, а тя винаги идва, когато детето спеше след обед. И аз даже се нервирах, защото трябваше да и го будя, за да го види, и тя го гледаше така от вратата, нали, сдигнати ръце и лека погнуса, ако се е накало. Това е, ти си такава майка, ето се, на твоето дете нещо му има, казвам, добре, нека да е така, искам изследване. Направи се изследване. В ИСУЛ установи се, че детето не чува, тежка глухота. И тогава казаха, това е положението, какво се научи с езика на жестовете, нали, ще ходи на една детска градина, дето така смесени групи, малко логопед, нали, сурдопедагози и така, докъдето стигне. И аз, понеже съм упорита, си казвам, някой тогава спомена при изследването, има една операция там в Германия, ама тя не дава резултат. Викам, каква пъше тази операция, дето не дава резултат, я има, както разбрах, я плаща и здравната каса. И тогава, представете си, нито имаш достъп до интернет, нито мога да стигам, както сега, за нула време до всякаква информация. Почна едно голямо търсене и ровене. В крайна сметка майка ми, тя правеше също като режисьор предаването за глухите хора в телевизията. И тя каза, ще попитам, там техния водещ каза, да, има такава операция, ама тя у нас не се прави, не дейте, това е сложна работа, мозъчна операция. Викам, каква мозъчна операция? Защо трябва да е мозъчна операция? Така от проста логика. В крайна сметка, след много уровене, стигнах до операцията. През добри хора, 2 години по-късно, не, 1 година по-късно, детето беше на годинка и нещо, отидохме в Германия на изследване, там в една клиника, в Ахен.
Направиха отново изследване на детето, потвърдиха, нали, че нищо не чува и така нататък, но казаха, сега ще покажем пациент с кохлеарна имплантация. Показаха пациентка, свали апарата, разказа кое как чува, как не чува, как се е обучавала. И казаха, може да направим тази операция. Тя струва 111 000 германски марки. И тук, нали, ние някакви хора, току-що завършили, почнали работа, мъжа ми инженер, първия ми съпруг баща и аз на никъде. В крайна сметка обаче, когато беше на 3 години, успяхме да направим операцията с много така ходене по мъките, с 10 000 марки от Кремиковци и 5 000 марки от Соня Васи, на която винаги ще благодаря за този жест. И връзка с българин, който работи в такава компания, която произвежда тези апарати в Австрия. Всъщност той издейства цена от 35 000 марки, която беше вече абсолютно постижима за нас с тези 15, които имахме, и мъжа ми беше започнал собствен бизнес, тогава нещата вървяха добре. Заминахме, оперирахме детето и тя стана първото българско дете с кохлеарен имплант. Благодарение на нашите усилия, мога да кажа, моите и на баща й, както и на самото дете. След това проведохме една ужасно дълга и мъчителна кампания. Аз се разхождах по лекари, по кабинети, по къде ли не, по студенти, за да стане тази операция изпълнима и в България. Днес вече в България си има клинична пътека, правят се кохлеарни имплантации. Това е решение за деца и възрастни хора, които имат обаче запазен слухов нерв. Но покрай това дете, в рамките на първите 3 години, тя още нямаше кохлеарен имплант, аз всъщност научих какво означава език. Защото аз трябваше всичко да й разказвам. И всичко да го правя така, че да мога да извадя от нея звук. Така разбрах, че р, нали, се чува ето тук, че и се чува ето тук. Разбрах и н, къде се усещат и как мога да излагам ръчичката, за да произведем тези звуци. Разбрах как непрекъснато и всичко трябва да й разказвам. И когато отидохме на операция и тя беше на 3 години, тя говореше с чист глас, благодарение не само на мен, разбира се, на сурдопедагозите, на логопедите, с които работеше, нечовешки труд, който просто шапка до земи и на колене пред тези хора за това, което правят. Сега дъщеря ми е на 31 години, така говори, че понякога ми иде така с обратното на ръката, да я перна през устата заради нещата, които казва, но всеки път си казвам, мълчи стойно, нали, добре, че детето, нали, това искаше, да говори. И всъщност комуникацията и този разговор с думите ми е била изключително важна, чисто практически първоначално. Да мога да говоря с нея, да ми казва неща, аз да я разбирам. И сега, когато вече е голяма, ми разказва за моменти, когато е била малка и още не ми е говорила. Какво си е мисляла? Как, като сме били тогава във Виена, нали, децата обичат да се тръшкат. И като се тръшках, аз винаги на моите им казвах, нали, добре, аз разбирам, че сега ти е нервно, спокойно тръшни си се тук, ритай си, нали, всичко, аз тук ще изчакам, когато ти минеш, ще правим разни интересни неща. И тя казва, и ти тогава това като ми го каза, нали, аз съм й показвала нещо, че ще си играем, така, тя разбираше по устата много думи. И вика, толкова се ядосах и така си каза, как майка ми може да не ми обръща внимание? Нали? Но тя го дефинира вече в говор, в някаква реч. И така покрай нея всъщност това е едната страна. И другата страна е, когато преподавах на 6-ти клас, идва една майка, представете си, това е частна школа, неделя, ще идват да учат български за НВО. И някакво дете, горкото един сами заеква, майка му го води, той не ще да е там, 2 часа в неделя да прекарва до 3:30, пак по български не стига, че в училище ми сега и там. И такъв мъж се разреве. И аз викам, нали, здравей Сами, там на малки имена, казвам, аз съм Мария, ще се опитам да ти стане интересно, каквото имаше ми казваш, не се притеснявай. Сами седна на последната редица, нали, свит такъв, въобще не иска нищо да казва. Не го закача. Минаха 2 срещи, Сами по средата седна. Така. Минаха 3 срещи, още 3, Сами най-отпред. И вече на поредната среща, изведнъж, както аз говоря, и той е така, отпред, гледаме всичко, не го закачам, гледам какво пише, какво прави и в един момент дига ръка. И аз вътрешния ми глас, ес, успях, детето, този Сами, дето не иска с никой да говори, нищо, иска да е най-отзад, да не е тук. И казвам, Сами, кажи! И той, госпожо, и имате още 2 минути.
Обаче, нали, веднага подхванах това. Не, Сами, ти сега викам. Сами, толкова ти благодаря, така се бях разпростряла. Моля ти се от тук нататък отговаряш за мен. Да съм във времето, защото ако не си ти, ти си моят часовник. И следващия път така, Сами, ти си моят часовник, моля те, и той такъв. Нали, вече двамата сме, заедно сме, той е въвлечен в моите неща. И не винаги успявам. Обаче, сигурно и вие го знаете от опит, като им се довериш, като им дадеш думата, като им кажеш, бе, знаеш, и аз като тебе, така се чувствах, и аз така бях, и аз като дете, и по наше време, така и така. Някак до там стигнаха нещата, че това дете, това никой няма да го забравя, сега ще взема се разрева накрая. Но на последната среща, предпоследната, той казва, госпожо, другия път може ли да дойда половин час по-рано? Викам, що бе, Сами, какво ще правиш? Да имаме повече време заедно. И направо следващия път, като дойде с майка си, някакъв подарък там. И тя реве, и аз рева. Страхотно дете. И имаше такива тихи деца, които нищо не казват. Правим, примерно, контролно. И, нали, те са се спекли. И виждам как фърля химикалката и седи. Викам, какво става? Не мога да го... Не разбирам. Не мога да го реша това. Не знам. Викам, я чакай сега, чакай. Абсолютно съм сигурна, че знаеш. Дай да видим. Тая думичка каква е? Кой е той, дето прави нещата? Ето този. Викам, значи той е подлия, дето той ги върши всичките работи. Той е подлец, той е подлук. И, нали, пресмешката... Не бях чувала такъв синтетичен. Той е подлук. Стана работата. Ако знаете как съм преподавала за ятовата гласна, защото, нали, децата сега, защо големи, бял-бели, нали, какво е това сега, каква е тая ятова гласна? И аз измислих приказката за баба Ята гласната, която казва, не ми се занимава повече, ще делегирам там всичките си права на двете внучки. Едната е внучката Я, другата е внучката Е. И внучката Я ще се появява винаги при 3 условия, нали? Винаги трябва в приказката 3 условия. Ударение, да няма след нея Е или И, да няма Ж, Ч, Ш. И другата се появява през всички останали условия. И децата някак през играта започват да им става смешно и да им става симпатично. И когато съм им го споделяла това, че и на мен ми е било трудно, че и аз трудно съм се справяла, откликвали са на това. Сега има случаи. Сигурно има и такива, с които не бих се справила. Имам един колега, който казва, стига бе, има деца страшни идиоти. Викам, гледай сега, това никъде не го казвай, защото просто аз го водех на работа точно в тази школа, да прави театрална школа, и като го каза това, викам, това моля те. Викам, а така е бе, има си хора идиоти, и като деца са идиоти. Викам, ужас, тихо. Да не знам, нали, но си мисля, за да ви отговоря, че така, ако се опитаме да ги слушаме и да влезем някакси в техните главички, ще стане. Малката ми дъщеря ще каже, мама го прави, голямата ще каже, тя нищо не разбира. Нали, ето, две са, едно и също съм говорила, един и същи човек съм, обаче са двама различни характери. И като кажа, че с голямата ми дъщеря, живота си ще дам и за двете. Нали, сега ако някой каже, от това зависи и живота им, лягам, гълтам, каквото ми кажат, и за двете абсолютно еднакво. Но ако те не са ми дъщери, с голямата ми дъщеря, може би щяхме да имаме по-хладно приятелство, да кажем. Нали? С малката щяхме да се чуваме непрекъснато. С голямата така по... И не ми е неудобно да го кажа, защото преди ще да ми бъде неудобно, ама сега си казвам, и така е, някакси... Просто защото тя е някакъв човек, отделен човек, друг човек. Такава си е. Чудна е, сладка е, прекрасна е, но тя си има приятели. Аз не мога да съм нейния приятел. Да. Може ли да си позволим втори въпрос? Да. Заповядай, Жули. Секунда. Както казахте, че се учим да бъдем родители, и аз така, преди първата ми дъщеря, утре става на 23, четях много списание 9 месеца и половина. Това беше, нали, сещате се, 9 месеца, ние така го наричахме с колегите. Ваш колега, съм журналист от Българско национално радио, Радио Шумен. И тогава пишеше много често в тези списания, че е добре да бъдем приятели с децата си. Да. След това обаче, след като вече ми втората си дъщеря 7 години по-късно, забелязах, че другата вече като е на 7, тази, която вече се е родила,
има разлика, нали, в отношението, т.е. защото едната може би изпитва някаква малка ревност, другата пък, нали, тепърва се нуждае от внимание. И започнах да чета едни други статии, че пък трябва да имат респект децата. И така не можах до този момент да разбера, трябва ли да бъдем приятели с децата си, или пък трябва да имаме, нали, някакъв респект трябва да имат от нас, изобщо получава ли се. Това мен ме касае, както видях, че и много други майки на съученички на дъщерите ми са тук. Да, да. И аз на същите стадии съм попадала. Да сме приятели, да сме родители. Да сме приятели, да сме родители. Аз си мисля, че някак не бива да ставам приятелка на децата си. Те си имат приятели. Трябва да си имат техните си приятели. С мен аз трябва да съм мама. Трябва да съм им майката, на която могат да разчитат. Мисля, че аз поне се чувствам най-добре в тази роля. Много се радвам, когато дъщеря ми споделя, нали, малката ми споделя повече. Когато ме пита за разни неща, тя много се смее с това, защото се ми пуска разни такива клипчета, особено като беше студентка по света, и се ми пуска, примерно, някаква котка, която пере и простира, нали, и отдолу пише "Мама идва". И тя вече, за да ме посрещне. Или шеметните въпроси. Вика, аз такива въпроси съм ти задавала от сорта на: мога ли да сваря спагети в бързоварна кана? Колко ваксини имам? Нали, всякакви неща. Колко прах за пране да сложа? Но пък тя от мене може да се оплаче на приятелките си. Нали? На мен не може да се оплаче от мене. И виждам други мои... Имам такава братовчетка, която е супер приятелка с дъщеря си. Не става. Двете са вързани, ходят като Куко и Пипи. Дъщеря е вече на 40 години, нали, седи с майка си по кафенетата и нищо друго не й се случва някак. Много ме е било страх да не направя нещо такова с моите момичета. Искам да са си самостоятелни, но когато имат нужда от мене като майка, от по-възрастната жена, нали, през нещо минала, да ми кажат. Но понякога, когато ме пита и за разни момчета, викам, аз мога да ти кажа, ама не съм най-добрия съветник, защото аз винаги ще защитавам тебе. Аз винаги ще си мисля за теб. Никога няма да има достойно момче за тебе, нали? Ти си супер. А може така да прецакаме някое съвсем готино момче, защото мама така е решила и е казала. И всъщност мисля, че някъде там по средата трябва да е. Да съм повече родител, обаче все пак. Да. На когото да разчитат. Мисля, че всички сме единодушни, че трябва да поканим Мария за продължение на този разговор. Трети въпрос, заповядай. Аз съм колкото кажете и колкото искате. Аз съм дошла, затова страшно ми е приятно. Здравейте. Здравейте. Аз също като вас, както казахте в началото, искам така да съм добра с всички, не обичам конфликти, не обичам така да създават напрежение между хората. Но имам един проблем, че ми е много трудно да отказвам. Как да слагам граници, без да обидим близки, роднини, приятели, как да казваме не. По начин така да е приятен за всички. Да. Моя начин, защото и аз този проблем съм го имала много дълго време и се съм била на разположение. Нали? В семействата, в родовете, винаги има един човек, който го играе медицинската сестра. Нали? На него му се оплаква, той решава всякакви такива проблеми. Аз съм този човек в нашето семейство. Значи, все за някого е трябвало да се грижа, все някой е сърдит и аз трябва да го изслушам, все трябва някакви документи от някого да се вземат по мекия начин, да се дадат на другия, някой да бъде убеден. И се аз, нали? Тя Мария. И в някакъв момент просто точно е така се усетих, че хората не са виновни за това, че аз поемам всичко. Аз трябва да дам границите, защото те просто ме питат или ми дават задача и аз ако не кажа не, съжалявам, не мога, защо да не ми дават и следваща? Аз трябва да се заявя, че не мога. И всъщност започнах първоначално да казвам нека си помисля. И като кажа нека си помисля, това ми е вече едно стъпало и някак в другата глава остава усещането, че може да бъде и не. И след това ми е по-лесно да кажа не. И така правя и в работата си. Понякога, айде тук нещо да направим, аз знам, че не съм аз точният човек или не е сега момента за мен. Ето днеска нещо, Миролюба Бенатова там и те са ми колежки от 100 години, познаваме се, Дарина Сарелска и ми пишат, тук да дойдеш при нас за някакво участие, за ПП, оставките и така нататък. И пиша, виж, въобще не съм в момента там. Нито го мисля, нито го следя, нито знам подробности. Абсолютно несериозно е да отида
аз да говоря така общи приказки, за да говори някой. Нека някой, който е в нещата. Но на тях вече мога да го кажа така. В такива случаи също съм казала, нека да помисля 10 минути, колко време имам и ще кажа. И след това ми е било винаги много по-лесно да кажа не, няма да мога. И някак трябва ние сами да се щадим. Много сме свикнали, всички сме такива хора, опресирани, нали, трябва това да направиш така, трябва да си спокоен, трябва да си добър, ма не трябва. Не трябва. Кой ще ми каже, браво, почини си малко ти, защото никой не го казва. И вкъщи е така, знаете. И затова съм си казала, имам сега тук един ден, ще си почивам, нищо няма да правя, това е положението. И се научих много да отказвам в последните години. Ма можеш ли, еди, какво си? Не, съжалявам, не мога, няма да съм адекватна, защото съм ужасно изморена, имам друго нещо, което искам да направя, няма да мога. И веднъж като го кажеш така, като проработи, си кажеш, нали, можело било, я да взема да го казвам по-често. Да. И хората се научават и наистина, и това ми е било проблем. Изведнъж като кажеш, не, и те, нали, я да видиш тя каква била, на каква се прави. Ма не се правиш просто в един момент и ти клета душа, нали, се заявява, защото всичко живо скача около тебе. Дъщеря ми, можеш ли, като минеш от не знам си къде, да ми вземеш не знам си какво, от шивачка? Добре, ще мина. Стефан, може ли да минеш през Пиди, защото там пратката не знам какво? Мамо, ключа ми еди какво си. Ужас. И в един момент казвам, не, знаете ли какво? Сега отивам да се видя с приятелка. Нямаме 2 часа. Айме, какво ти можеш да се видиш с нея утре? Кой си ти да ми определяш кога може да се видя? Виждам се сега. Това е положението. И като им дам границите да видите сега как са, случайно, нали, ако можеш... Ако е удобно. Би било удобно, нали, само ако не те притеснявам. И да, тук виж, ще се получат нещата. Много се радвам, че на мен не ми каза не. Как? Как ще кажа не? Толкова хубаво и за някой да си, нали, първия гост. Пък и аз наистина имам тук някакъв такъв сантимент към нашата комуникация тръгна така с леко напрягащ момент. Наложи се да променим датата на събитието. И аз в първия момент, виждайки, че Мария има друг ангажимент в излизаме съобщения във Фейсбук, и така много настръхнах и веднага викам, сега сядам да пиша имейли. Че е непрофесионално, какво е това нещо. В един момент викам, някак си тук трябва по темата да се включа, нали, ще говорим за комуникация в трудни ситуации. Помислих си известно време, викам, има определено някаква причина, не може да е несериозно, и така бързо излязахме от ситуацията, но... Да, виждаш ли, ето, винаги е така. Понякога ние в нашата глава излиза някакъв супер сюжет, а нещата, примерно, от другата страна или не са така, или са много лесно решими, или са много по-прости. Обаче човек е склонен малко така да... Естествено е, нормално. Аз също така правя. И затова е много хубаво да се доизясняват нещата. Ето, от случая беше, че без изобщо да ме питат, в театър, където играе моето представление, го бяха сложили за тази дата. Хем им бях казала, но аз съм им 80-тото представление, нали, сложили са там, защото, нали, Мария може, и не са ме питали. И вече като са го сложили, то тръгнало, направили някакви продажби, чудеса. Викам, бе, хора, нали, се разбрахме. Кършат пръсти. И викам, добре, сега ще го оправим. Но ето така, понякога се случват неща, които въобще никой не иска нарочно. Не е имал нищо лошо предвид. Но наистина е хубаво да говорим. Ето това е. Да говорим. Да намерим как да го направим, че и двете страни да са окей. Да. Някой друг? Каква тишина? Тишината и чая. Тишината и чая, понякога говорим много. Точно така е, нали? Да. Знаете, като ти блъкне някой, така голямата ми дъщеря ми мълчи. Спира да говори и това е. Аз направо не мога, това ме разяжда жестоко. Как така няма да ми говори? Не знам защо. Не знам. Но просто спира и така. И се си казва, няма да обръщам внимание. И после пак аз, понеже обичам да говоря, и то се вижда. Говоря, разпитвам, интересно ми е за другите хора, питам ги, нали, в разговори винаги съм така ли, при вас как е, вие какво. И изведнъж моето дете да не ми говори, ми е много странно. Просто е различна. Да, и аз така си казвам. Това е нейния начин.
И трябва да изчакам в момента, когато има нужда, тя ще си проговори. Ами супер, много ти благодаря, Мария. И аз благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Обещахме един вълнуващ разговор, мисля, че ни се получи много добре. Така че и се съм надявам, тук сега да си говорим пак неформално. Мария има интересни постановки. Да. Свободно падащи истории, да, което снощи играх, и Червена звезда блок 28. Много беше смешно, защото точно като дойдох, първо от някаква тъпа навигация, която ме прекара по безумни места, пътувах 7 часа. От Самоков, защото там живеем в една вила, която имам от мама и татко, и лятото сме там в тая къщичка. Ужас. И стигам до тук, звъни ми шефа на театро, викам сега ми така, какво иска, спрях, нали, да говоря. Това ме обърка още докато стигна до хотела и така нататък. И той ми каза, да ти кажа, планирали сме за юли месец представления, ама до сега има само 4 билета продадени, дай да ги свалим, защото явно не става. И аз викам, и добре, той вика, ти знаеш там, нали, във Фейсбук нещо по технически причини. Викам, защо да лъжем хората? Няма техническа причина. Нали, ще кажа, няма интерес, мен не ме е срам от това, нали? Няма, лято е, хората пътуват насам-натам са. Така че мижав интерес, както беше модерно да се казва. Ама, иначе са ви хубави спектаклите, сега да си ги похваля. Надяваме се скоро да ни гостуваш в Шумен. Да, забавни са, смешни са. Благодаря. И с удоволствие бих играла тук. И много да благодаря и на хората, които се погрижиха за звука и за всичко тук, защото е изключително професионално. Трябва да ви кажа, че в професионални театри не съм срещала. Благодаря много. Такова отношение и такава точност. Да поканя всеки, който е дошъл с специален билет, да заповяда и да седне тук на този стол. Аз така много, тук малко така. Снежната кралица. Да придадем драматизъм малко. Специално за вас съм си сложила червени високи обувки. Нали? Така.